да вървиш по стъпките на големите е добра идея. Дирията, оставена от миналите пред теб, се вижда ясно и, което е също така важно, водите в конкретна посока, лишавайки те от неудобството в главата ти да се зароди въпроса: а сега накъде? От друга страна, следвайки големите, се лишаваш от възможността самият теб да те споходи някоя добра идея. Защото за какво са ти идеи собствено производство, когато посоката е избрана от друг, пътят е отъпкан, къде тук, там, къде повече, и знаеш, че следвайки големите, минали от тук, ти няма да се изгубиш. Големите са тези, които правят откритията. Те вървят напред и с всяка крачка добавят нова маска в картината на света, в който всички живеем. Те, големите, не са безсмъртни, напротив. Често, още съвсем млади, посяват телата си в пръста. Но те, големите, някак си, по силата на желанието на последователите си и заради обичта на хората, всъщност продължават да живеят. За да осветяват с невидимото си присъствие пътеките, които самите те са прокарали. За да могат някои да вървят по стъпките им. И за да може това някому да се стори един ден добра идея. Брайзън Абът в Пловдив. Една от добрите идеи на българският рок-китарист Николо Коцев. И една от многото му такива, заедно с тази, да привлече за каузата си световно известни рок-имена, каквито са Глен Хюс, Йоран Едман и Джолин Търнър, Джон Левен, Мик Микели и Ян Хаугланд и много други. Тук, в Пловдив, Брайзън Абът не са за пръв път. Тук бяха и на 29 юли 2003 година, групата беше в друг състав, но и група и публика няма да забравят мига, в който небето се продъни и от него лиснаха литри дъждовна вода. Did we ask God for rain this time? only last time. Only once. Той каза, само предния път го помолихме, сега не сме го помолили. Разбирам, нали, хумора във въпроса, не знам кои от вас знаят. I said maybe some have been on the concert and know what happened then. Dave получи електрически шок. Уейн получи електрически шок. Половината от нещата ни спряха, скъсаха се колани, струни, всичко спря. Но благодарение на геройство на публиката, тогава завършихме концерта. Но все пак това беше, нали, една импровизация за момента. За сега сме се молили. Аз треперя всеки път, когато поглеждам какво ще бъде времето. Проверявам го по интернет. I said that I'm trembling every time I'm checking the weather on the internet. И за сега прогнозите са 25 градуса и слънчеви дни във Варна и в Пловдив. Why exactly the antique theater we chose? Ами защото е паметник на културата и то е символ на културата, а за мен също има и много специално значение, защото аз завърших АМТИ, тогавашното ВМПИ, и много пъти съм мечтал да свиря на този театър. Тогава не ми се даде възможност, докато бях все още в България, но сега с любезната подкрепа на господин Тотев успяваме да осъществим начинанието и с нетърпение очакваме концерта. Thank you.
16-тия ден на септември 2010 година е тих, топъл и спокоен. Около 16 часа следобед слънцето вече се спуска по западния склон на Пловдивското небе, а Брейзенабът са на сцената, за да конструират своя звук. Липсва единствено Джолин Търнър. Да озвучиш отворено пространство, това начинание изисква отговарянето на дълъг списък въпроси. Факт. Както е факт, че Николо Коцев и инструменталистите му похарчиха значително време, за да се справят, отделяйки за това една солидна порция от следобеда. Време оползотворено максимално. И дори после в рамките на самото шоу да е установен остатъчен проблем, той е бил професионално ретуширан. В движение. Липсва ми системата. Николо Коцев е роден на 6 юни 1961 година в Пазарджик, но както той самия споделя, е живял повече из Централна България. Средното си образование завършва в музикалното училище в Стара Загора, висшето си музикално образование започва в Музикалния педагогически институт в Пловдив, а в София получава магистърска степен по музика. В края на 80-те години емигрира в Финландия, където живее до днес. В Финландия Коцев изначално свири в групата Балтимор, в последствие създава Брейзенабът. Oceans flirting with the dark, an empty town. Just shadows walking in the park. A busy train in the fall, panning on its way. Just reminding me that I can stay. So long to yesterday. Play me a song and I think I follow. Even though I know life ain't no game. Ви така чувство си спомня времето в 1988-89, когато бяхте така дълго време близък на моя студент Ви Малмстин и записахте албума Odyssey с него, а след това бяхте на турне с него. How do you remember the times with Malmsteen and the Odyssey album and your collaboration with Malmsteen? Okay, I will try to translate a little bit after you. Well, I'll just keep it short. Difficult. Трудно. But extremely creative. Много плодотворно. And I think the product, Odyssey, was a very great album for both of us. Чудесен албум и за двама ни, албума Odyssey. The tour in Russia after that? Amazing, really. Amazing. Страхотно. Life-changing experience. Промени моя живот. Ingvi е труден, това го знаят всички. Ingvi is difficult, everyone knows that. Но успяхте да направите свой. Но по някакъв начин, but somehow you found a chemistry between both of you. Psychology. Психология. Mostly how to deal with his ego and
basically had to feed a child. Най-вече беше как да се справя с неговото високо самочувствие и като че ли подходът ми беше как да, как да се храни дете. По такъв начин трябва човек да манипулира. That is very simple. It's a question to me about Yoran Edman. Йоран Едман е добър приятел, познавам го от 95-та година. Той участва във всички от моите проекти. Пет студийни албума на Brazen Abbott и Nostradamus, рок операта Nostradamus. Той също е вече поканен да участва в новата, недовършена още опера Дракония. Един чудесен човек, много интелигентен, природно интелигентен, с чудесен музикален талант, който много ми е помагал винаги в студио с начина по който усещам музиката, която правим. Сега още една празнична новина, но за почитателите на рока. Неуспелият български рок-музикант в световен мащаб Никола Коцев стартира днес мини-турне, включващо концерти във Варна, София и Пловдив. Brazen Abbott е авторски проект на българина, в чийто състав блести името на легендарния певец Джо Лин Търнър. Brazen Abbott дадоха пресконференция в ранния следобед вчера, с която официално заявиха новото си, макар и кратко завръщане сред българските приятели на рок-музиката. Противно на очакваното, в обявеното време в залата се появиха не само лидерите Никола Коцев и Джо Лин Търнър, а цялата банда. Приветливи, позитивни и благоразположени, те бързо превърнаха иначе официалната среща в нещо много по-близо до приятелски разговор. Обещаха здраво шоу, на което пловдивчани могат да станат съпричастни утре от 19 часа на Античния театър. Трите града, които Brazen Abbott ще взривят с материал както от предходни албуми, така и от все още работещата се рок-опера Дракония, ще бъдат привилегировани да се убедят лично в това, че българският китарен виртуоз Никола Коцев тепърва ще даде доказателството, че талантът, поникнал у нас, може да привлече своите почитатели и тук, и зад граница, и да остави следа в историята и в сърцата на приятелите на рока. Концертът в Пловдив е под патронажа на областния управител Иван Тотев. Why a band with few vocalists? Защото просто така се случи. Идеята беше да бъде въпросен господин Йоран Едман да изпее целия албум, но в последствие се оказва, че има договор, такива проблеми с договор някакъв и не можеш да изпее повече от две парчета. Поради това се оказа възможно Глен Хюз да изпее три парчета, но аз имах 11 парчета на албума си и трябваше да търся друг. Затова намерих трети певец и така се започна с трима певци. По такава случайност и не съм и подозирал, че това ще бъде едно силно преимущество, но в последствие се оказа, че тази концепция ми харесва и продължих. След като Глен се продължи пътя си, тогава се появи господин Търнър, който е в албумите от 96-та година. You are on the Brazen Abbott since 1996, right? Mm-hmm. So it's four albums and Nostradamus and the DVDs and all. And I think you have the best of the best vocalists, that says it all. Той казва, че в Brazen Abbott обикновено пеят най-добрите от най-добрите певци. Brazen Abbott, това е банда, която не съществува от вчера, която има една така добра история зад гърба си. Brazen Abbott е рок група тип проект на, както го наричат, най-преуспелия в така комерциално отношение и в световен мащаб български рок музикант, китарист Никола Коцев. Никола Коцев дълги години живее в чужбина и в България е просто гост от време на време. Но той движи тази група със себе си, трупа опит, трупа реализирани албуми, дискография. Така че Brazen Abbott по-настоящем е една група, която има какво да покаже. Особено пък имайки предвид, че така звездата, истинската звезда, истинската популярна, обществено рок значима личност в тази банда е певецът Джо Лин Търнър. Така че това е група, която определено буди интерес.
играта на въпроси и отговори можеше да продължи дълго, но пък и може би никой не разбра колко продължи тя всъщност. Никола Коцев и Джолин Търнър демонстрираха уважение към журналистите. А и нещата, за които Брайзън Абът могат да бъдат попитани, са наистина много. Защото творческият път на бандата не е кратък. Защото съставът многократно е еволюирал във времето. И защото историите, свързани със света на рока, никога не са били и никога няма да бъдат на привършване. And would I like to invite some other vocalist in Brazen Abbott? Who's left? Той пита кой остана. Това беше думата ми. Бих искал да поканя Дейвид Ковърдейл, обаче знам, че това няма да се случи, така че просто си остава една хипотетична възможност. I said I would like to invite David Coverdale, but I know he's not gonna come. So. Oh no. Това тридневно аз го наричам мини турне, което стартира днес във Варна. Следващата дестинация, която се явява утре, е тук в Пловдив, в Античния театър. И съответно третата, последна дата е в София, два дни по-късно, ако не се лъжа, на 18-ти. Така че Brazen Abbott с Никола Коцев и с Джолин Търнър с едно впечатляващо присъствие на българска земя. Ще свиря с две нови китари, които не съм ползвал в България. Това са специално изработени за мен китари от една немска компания. Много известни с производството на бас китари, но напоследък са доста активни в производството на китари. Много хубави, чудесни инструменти, даже коментирам тук с групата, че много лесно се работи с тях, защото обикновените проблеми, които се срещат при китари, не съществуват при тях някакси. Чудесно изработен инструмент и случихме с това. С две думи, идеята се роди от една приказка, която ми разказаха, Нелко Коларов ми разказа тази приказка, която е българска приказка и ме впечатли с нещо много интересно и преработих идеята, започнах да пиша сюжет и когато бях готов с сюжета, който беше преправен няколко пъти, се оказва, че си стана съвсем самостоятелна история, но зранцето от тази приказка, което беше най-интересно за мен, остана. And then came you and brought in the draconian idea. So maybe you should tell about this and I will try to translate. Like short ideas. Mm. Some will say it's a fantasy. Някои биха го нарекли фантазия. Others know it's a reality. Някои знаят, че това е истина. This concept is more based in fact than it is actually in fantasy. Концепцията, за която ще разкажа, е повече базирана на факти, отколкото на фантазия. There will be many secrets revealed in Draconia. Много тайни ще бъдат разкрити в Draconia. I think the best way to explain this is that the civilization of the earth, най-лесният начин да се обясни е, че цивилизацията на света, на Земята, what position we are in today on the earth, как се роди цивилизацията на Земята и как сме достигнали до тук, world governments, control, religions, контрол на религии, на световни wars, like the Second World War, Germans, Aryan race. Световни правителства, войни, чуждестранни цивилизации и така нататък. В историята на Драконя се разказва за две племена, които в една поробена земя от чужда цивилизация се опитват да спечелят битка срещу главния тиранин на поробващата цивилизация и със силата на любовта между момче и момиче от двете племена успяват да победят и да възтържествува свободата на земята.
Това е с няколко думи, заплетена историята, има елемент на магия, на магически заклинания, момичето е омагьосано и така нататък, момчето трябва да спаси. Има нещастна любовна история, има предателство, има битка, има трагедия. Интересен е много сюжета. Всички елементи на класически оперен сюжет съществуват в този сюжет. Quite a tendency to work in conceptual projects. Защото при мен стана ясно с няколко албума, че явно няма да напиша албума, който ще продаде милион копия. Не, най-накрая реших, че по-важно е да създавам това, което смятам, че мога да създам и да допринеса с нещо, отколкото да се опитвам да се вместя в някакъв общ сив поток или поток на традиционна рок музика, която всички пишат и изпълняват и слушат. Така че за мен е много по-интересно. Освен това, концептуалната творба, комбинацията между рок и симфонизъм ми дава възможност да използвам образованието си, идеите си, таланта си по един по-плодотворен начин и смятам, че концептуалната творба с елемента на симфонизма е нещо, което ми дава възможност за изява. Вчера се състоя първата и тя ще бъде единствена пресконференция на Брезън Абът. Ти беше и отрази. Бях, защото освен професионален, проявявах и личен интерес така към това събитие. Наистина, тук можем да благодарим на ръководителя на тази банда, нека да го нарека по-комунистически ръководителя на тази група, Никола Коцев, който направи така, че именно тази първа и единствена пресконференция да се състои тук на Пловдивска земя, което все пак си е някакъв вид чест за нас. I love Lady Gaga. Обичаме. Lady Gaga's extremely clever. Maybe not and a woman, but I think she, first of all, she took her name from Queen, Radio Gaga, so I like that. Взела се името от парче на Queen, Radio Gaga. I like that. And she seems to be very clever reinventing all of the women, successful women singers like Madonna and the rest. Стила и костюминг. Най-известните. And she is what we call this year's model. Тя е модела на тази година. Doesn't this tendency disturb us? Because the real music seems to be dying. Well, you can blame the companies for that. Record companies. Вината трябва да се сложи на компаниите в звукозаписния бизнес. Because of the business, yeah. Mm-hmm. It's a big business. And yes, it is dying, and that's why, shall we say, the time has to come where art is over gold. Да, истинската музика действително започва да умира и трябва да кажем, че идва времето, когато изкуството е по-ценно от златото.
But I think at this point many people are coming back to the artistic side of music as opposed to the monetary commercial definition of music. Yeah. Но в този момент смятам, че много повече хора започват да откриват артистичната страна на музиката и на изкуството, отколкото финансовата страна. Пресконференцията сама по себе си е едно събитие официално, нали така? Така че от тази гледна точка пресконференцията си беше наистина много добра. Поговорихме си на теми разни и разнообразни и в един момент наистина мисля, че голяма част от колегите, които присъстваха на тази пресконференция, по-скоро се почувстваха като част от една дружеска, приятелска раздумка, отколкото част от официално събитие. Possibility to steer things. Well, I don't know if it if I agree with John's comment about the 80s that the producer was deciding. Не знам дали съм съгласен с Джон за това, че It certainly didn't decide it in Rainbow or Deep Purple. Сигурно продуцентът не решаваше нещата в Rainbow или в Deep Purple. We did what we wanted. So I don't. But if you're talking about like Mutt Lang and Def Leppard and Obi O'Brien and Bon Jovi and things like this. Другите групи може би било така. I think the artist still has to be the artist and the producer will polish the sound. Артистът трябва да бъде артиста и продуцентът трябва да полира това, да изчисти това, което артистът е. Certainly bands like Nickelback or Today or Killers, I don't think the producer's deciding anything. Банди като Nickelback или Killers, той не смята, че продуцентът решава нещо. That's their music. He gets fired. What happens if in Brazen Abbot the drummer says, I don't like this riff? Get a new drummer. And I said, he gets fired. No, that's a joke. It's not a joke. It's not a joke. In Brazen Abbot, everybody has a possibility to decide or say or suggest things. Всички имат право да предлагат неща и идеи, но все пак аз съм бащата на концепцията и ние свирим парчета, които съм създал преди да кажем 10 или 12 години, които аз съм имал време да осмисля, да потънат доста дълбоко в съзнанието ми и те винаги означават нещо специално за мен. I said that the tunes of Brazen Abbot always mean something very special for me, and I have had the time to kind of live with them for a very long time, and I have a special feelings towards all the songs. And if something disturbs me, I would immediately say that this should not be like that. I can't always explain why, but this is what it is, and I expect everyone to respect that. Значи, ако нещо ме притеснява някъде, аз просто казвам винаги и се надявам, че колегите ми ще уважат моето желание, защото дори да не мога да обясня защо не искам да бъда така, както те предлагат, все пак има нещо, което ме кара да го искам по друг начин. The songwriting is the most important thing. That's what people hear, the song. Най-важното е този, който пише парчетата. И това е най-важният процес. If the drummer is part of the songwriting, ако барабанистът е част от пишещия тим, then he has every right. Тогава той има всяко право да предлага или да изисква или да казва неща. However, if the songwriter and the band accepts a song from, say, Kotzef Turner or Blackmore Turner or someone, then they write the song if they accept the song. Exactly. Like when we do songs that you are the original singer, we do whatever you say, whatever you want, because this is what it is. He is the writer. Точно това за това говорим. Когато парчето е мое, аз имам право да изисквам и да предлагам. Когато парчето примерно е негово и той го е написал текста и мелодията, естествено, той е първо създателя на това парче. Ние сме само правим една версия, която
той трябва да одобри, защото той е автор. I think a great example of this, if I can let a story out, is that John Lord didn't like Love Conquers All. John Lord не е харесал едно от най-добрите парчета на Deep Purple. And as far as everyone I can tell, they love this song. Това беше един световен хит. He didn't write it, so Richie and I said, forget it. You shut up. So play the song. Казали са на Джон Лорд, трябва да мъкнеш в това, защото ние сме написали парчето, той е наш. Very nice cut. Тънките, прозрачни, бледосини нюанси на полумрака, античният театър в Пловдив започна да се пълни. А хората, които помнят Rainbow и Deep Purple, които помнят и познават хардрока на 70-те и 80-те, които помнят магнитофонната лента, аудиокасетките и първите дискове, плавно се смесиха с ученици, дошли да видят за какво става дума. Камерите бяха много. Брезен Абът записваха шоуто за предстоящо DVD. И когато в тъмното, дълбоко синьо на полумрака сцената блесна и музикантите подеха своя музикален разказ, всичко си дойде на мястото. Труда на организаторите и бандата придоби реално измерение. А публиката разбра, че тази вечер, вечерта на 16 септември 2010, ще си струва живеенето. Брейзън Абът, водени от звездите си Николо Коцев и Джолин Търнър, поднесоха с нощи двучасова ударна доза рок. Колегата Краси Панайотов бе сред екзалтираните фенове. Концертът в Пловдив бе втори от тридневното мини-турне на групата.
Първият се състоя във Варна на 15, а на третият ще се любуват столичани на 18 септември. Тук, на Пловдивска земя, Брезен Абът демонстрираха една голяма част от онова, което прави един рок-спектакъл незабравим. Професионален саунд, над който Никола Коцев и компания работиха повече от час в следобедните часове на деня, строен сетлист, не оставящ зрителя нито за миг равнодушен по отношение на случващото се на сцената, и не на последно място добър подбор стари рок-класики, които 40 годишни днес фенове помнят от деца. Той, рокът, отново и за пореден път събра почитатели от няколко поколения, за да стане ясно за пореден път, че тази музика не е била и никога няма да бъде музика за 3 дни. Около 2500 души изпълниха античния театър с нощи, а Брезен Абът им поднесоха всичко, включително изненади. Никола Коцев взе в ръце цигулка, което не беше правило на живо. А в края на шоуто на сцената се появи и Буги Барабата. Истински и неподправен, сякаш за да напомни, че блусът и рокът винаги са вървяли ръка за ръка. Дългите прогресивни композиции също могат да привлекат вниманието на зрителя и да създадат емоция. Кратките хитови 2-3 минутни радиофонични изстрели не са задължителни в рамките на един сет. Това с нощи също стана ясно. Много преди концерта Никола Коцев беше обещал да предложи детайли от все още незаписаната си рок-опера «Дракония» и изпълни обещанието си. А след обещанието остава надеждата, че Пловдив и занапред ще бъде гостоприемна рок-дестинация. В средата на септември публиката на три български града се убеди с очите си, а и с ушите си, че Брезен Абът продължава да бъдат един ярък, забележим и категорично разпознаваем цвят в палитрата на световната рок-сцена. Никола Коцев върви рамо до рамо с големите. А приятелите на рока се надяват това да си остане така и занапред.